Интересът за Левски. А, за интересът за Левски. Това забрах. Еми, не, не съм имал разговори с никой. Никой от Левски не ме е търсил. Е нормално, Левски има доста футболисти. В момента доста... има си нападатели, има си досъчници, има... Така че политиката на Левски е, може би, това, което аз виждам, е съвсем на така... наклонена към чужденците. Аз не съм чужденец. Ако се казвах, не знам, вместо Божинов се казах някакси Божинович, може би щяха да ме вземат. Не, сега в кръга на шегата. Възикам се, не съм имал разговор с ръководството на Левски, но пак казвам, вие всички знаете, аз не го крия симпатиите и обеща, която имам към Левски. Но за да играеш в Левски, в ЦСКА или Лудогорец или Берое, в случай както в момента, ти трябва да си на едно така европейско добро ниво. Нали, нормално е. Тези отбори в момента не могат да си позволят да вземат футболист, който не е играл. Нали, не е играл, няма практика, доста го, може би една година аз не бях играл, нямах къде да ме видят. А и например в момента имат скаут, имаш лайв скаут, имаш, гледаш, влизаш, анализираш, става ли, колко е играл, колко е тичал, колко е вкарал и така нататък. Така че тези големи отбори, които изброих, Левски, ЦСКА, Лудогорец и също и Берое, слагам случая, имат си анализатори, имат хора, които гледат и избират кои футболист да бъдат привлечени. Как да вземеш някой футболист, който не е играл? В случая, заговориме за мене. Нормално, от мен очакваните ще са много големи и ще бъдат на... всеки един от треньорите ще очакват, че всеки матч аз мога да реша матч или да играя добре. Да, но за това нещо трябва да си във форма, трябва да си играл, трябва да си практикувал футбол и така нататък. Пак казвам, за Левски никой не ме звъня, а аз не съм, пак кажем, по-добре като направиш един полусезон добър тук, тогава да има някакъв интерес. Но не го мисля това нещо, пак казвам, не го мисля. И мисля единствено само за Ботев брат, за да дам всичко от себе си, да оставя следа в този град и в този отбор и когато един ден се върна в врата, знам, че вратите за мене са отворени.